Здравейте, хора! Днес ще покажа как да си изтеглите MediaGet. Първоначално влизаме в Chrome. Нали? После напишем MediaGet download. После ще търсите, сега ще покажа кое. Малко да изчакаме. Трябва да търсите MediaGet официал сайт и цъкате върху него. После ще се отвори такава страница, трябва да се отвори и после цъкате download, ето, цъкате там върху него и отдолу сега е така, отдолу ще ви се покаже това. Чакате да се изтегли. Сега се тегли и като се изтегли, цъкате върху MediaGet.exe. Цъкате върху него, от тук, от Chrome може да излезете или да го скриете долу. После цъкате да. Сега ще се появи ето това. Next. Пак Next. Тук е някакви пъти. И Install. Сега се инсталира. Аз го имам инсталиран. И тъй, че сега чакай тук да се зареди. Сега чакайте малко. Ето тук пише Finishing Installation. Малко чакайте. И готово. Изтеглихме вече MediaGet. Натискаме Finish. Ето. Ето го MediaGet на работния ми плод. Аз да го слагам тук в папката ми. Ако имате много неща на работния ви плод, може да се направите ето като мене една папка там, де да слагате и програмите, и игрите, всичко. С каквото снимате дет, нали? Ето го MediaGet. Готово е. Това беше от мен. Приключвам клипа. Някой да се прави, някой вече да се покаже. Показах всичко и чао!